сега след няколко месеца ще трябва да направите 9 на карта, той моля, ти си още малък, я изчезва. Направо как не тя е. Помпа. Bro, he fucking idiot. Так ме видя, познага ме. Nice way. Изи, ви по физика, като беше 7-ми клас, с една госпожа... Само 6, само 6. Как се казваш госпожата? Една Мария Маринова се казва. дърт, така, на третия етаж. Да, ние сме при нея. Само 6 си момчета. Завършихте два стройка. При нея е много лесно, брат, как е? Да бе, виж, значи аз, нали тя брат на 3 плюсчета и ти дава 6. Аз домашните много не ги направих, имаше едно специално домашно, с което ще напише 6 и тя събра на целия клас. Обаче аз не чух и просто не си давах тетрадката, защото те говориха, аз нещо съм си гледал някъде и не разбрах, че взема тетрадката и не я дадах и я питам брат, скоро може да я дадам. И тя, съжалявам, но вече не мога. Бро. Намерил го? Хитнате за 50 лайт. Дет? Един или бомка руби? Да. Зиплайнаш. Скри се в шахта. На едно. Nice, guys. Nice win. На едно е Жора. Слушаем патроните, брат. Катикам на едно, че на едно. Брат, къде бе? То си тук и те на първия етаж, бе. Скруса майчка. Ай, тук е те. Скруса някъде хилва са. Къде си, бе, Сънчо? Брат, как се е хилнало, брат? На един хит че. Браво, бе, казах ти се. Жо! Шукай! Много лошо, бе. Найс. Брат, махам се ребутната на майка си. Хавара унана. Брат, те докато дойдат, аз ще ребутна. Обаче, ако искаш, бягай. Не, бе, те са траш, бе. Виж ги, те са бутрянгите на бутрянгите. Те, брат, са хилбени, чувате. Ако искаш, иди. Биги си. Остави го то, ще го завърша аз. Материал имат ли тя? Ами да, имат. Колко пък ще да. Чакай, и стой.
Хилни са с медальона и... Ух, брат, си го Трябва да ти бъркам. материали или патрон? Не бе, слушай. Нещо да стаквам друго е тия бих шоу. Снайпам. Как така не то хитнаха? Стой 5. Щупим пирамидата. Щупим... А, така. Другия е някъде... Дясно, някъде по тебе. Ей, 105. Дед. Патрон за снайпер имаш? ей ти си 6 с безстимно. Тоест няма ги ръчкам, да. Те не са горе. Аз ще ги снайпвам. Не, те са долу. Те май са долу в тая... Да бе, майко. Ей, там си. Е, тук да има случайно някоя майко. Идват. Чакай, жо. Аз това му набих 100 кусо. 95. Качва се втора. Дед. 100. Охо. На едно е. Дестройва му колата. Рифна. Стреляй го, брат, като ти кам, че е на едно. Рифна. Майка ти е басна тебе, гър, пуста тука, брат. Снайперка му. Е тук, ей ги, те точно е тя и тук и те са. Ма той е бота, бе, той е бота. Ей ги, тук. Да, видя ги. Аз се качвам на това апартамента да се пробвам да ги снайпя. Не можах да ги снайпна. Пак не можах. Жоро, идвам отгоре ти. Даже и един път не го хитнах. Хитнат! Аз съм най-горе на това. Фак, да се говоря. На едно! На едно е. Обаче има и други влага. Бокса му, майко! Направих гореш. Браво. Майко, то с колко мечици има? Я. Фак! Не, брат. Давай. Нещо чекай. Не знаеш какво направо бягам с тебе. Чакай. Чакай, като им... Нихила. Взеха всичко, брат. Няма... Той да не вземе да отиде да работи гачко. Той прави. Точно, казах ли? Жоро, щупи го! No scope, брат! Жоро, знаеш кое е най-хубавото?